пишем на риба, но е мега яко. Стефи, значи ти харесва ли си русалка? Разбира се, момичета, щом съм с вас, всичко ми харесва. Добре. А бе, Нета каза, че ще имаме и специални сили. Да, бе. Нямам търпение да разберем какви са. Не мислите ли, че сме малко нахални пак да ходим при Венета? Не виждате ли, че тя не е виждала хора от 100 години, тя това е ненормално. Може да те чули сте. Казах ви, че ще се видим пак. Дойдохме да питаме за магиите. Като то просто битака ли си го взела? Ти нали не искаш да ставаш русалка? Ще казаш, че съм. Аз знам много неща. Какви? Може да ни кажеш? А сигурни ли сте, че искате да знаете? Да, разбира се. Може да научите страшни неща. И тогава връщане назад няма. Готови сме. Виждам